Това, че хора са се покачили на охладителната кула на ТЕЦ Марица 3 в Димитровград, е станало ясно около 2 часа рано тази сутрин. Алпинистите били забелязани от охраната на топлоцентралата. Те са част от протест на представители на Greenpeace. Това е първата подобна акция в България, която предприемат от организацията. Тази централа просто не може да функционира, спазвайки закона. Обикновено от цялата изграда пълват неорганизирани емисии. Искането ни е Министерството на околната среда и водите да отнеме разрешителното и просто защото тя не може да го спазва. Министерството на енергетиката да излезе с план за извеждането и от експлоатация. В акцията се включиха активисти от 8 държави, измежду които Австрия, Хърватия, Румъния, Гърция и други. Те отправят послания за чист въздух. Тук съм, защото вярвам, че всеки човек има изконното право да диша чист въздух и ние трябва да опазваме околната среда. Мирният протест получи и подкрепата на граждани на Димитровград. Само човек, който не живее в Димитровград, може да каже, че няма замърсяване. И като каже замърсяване, има осезаемо замърсяване. Няма кола, която да не е посипана. Няма тераса, с перваз, който да не е посипан. Това е престъпление. От ръководството на ТЕЦ-а съобщиха, че са сезирали полицията и прокуратурата. Снощи централата е трябвало да започне работа след поредното спиране. Ние ще търсим отговорност за вредите, които ще ни бъдат нанесени вследствие на това аварийно пускане и спиране. На място имаше представители на полицията, спешна помощ и противопожарната служба. 5 часа след началото на акцията върху охладителната кула бе изписано крайм – престъпление. В късния следобед алпинистите слязоха от кулата и бяха отведени в районното полицейско управление в Димитровград. Там те са писали обяснения и са получили предупредителни протоколи, след което са били освободени. По случая е образувана преписка, която е докладвана в прокуратурата.